spectacles. Уважаеми съграждани и гости на град Елхово, отново сме на прага на едни от най-светлите, най-дългочаканите и най-желаните празници в годината – Коледа и Нова година. Обикновено по това време в нашето малко градче зазвучават гайди, бият тъпани и отдалеч се чува песента на коледари. Днес всичко е по-различно, защото е празнично. Броени часове преди бъдни вечер отново сме заедно и ще се поздравим с коледарски песни и благословии. Коледуването е един от традиционните български обичаи, характерен с празнично облекло, украсени калпаци и коледарски песни. Зимен обичай, в който коледарите обикалят домовете на хората и пеят обредни песни с различни мотиви, а стопаните на къщата ги даряват. Тази фолклорна традиция е неотменима част от коледните празници. Днешният празник се организира от Община Елхово, Читалище развитие и Център за подкрепа за личностно развитие Общински детски комплекс Елхово. Целта е да се популяризират традиционните български фолклорни обичаи, свързани с зимните празници, да се представи богатството на националното ни песенно изкуство. Днес всички ние ще посрещнем своите дългочакани гости, добри гости, коледари. Те ще ни попеят, ще ни благославят и ще отправят пожеланията си към всички нас. Уважаеми съграждани, тази година Община Елхово организира и една благородна инициатива. Тук, на Централния площад, е благотворителният коледен базар, който е под мотото «Заедно за Милко». Обикновено по Коледа всички ние ставаме малко по-добри. Нека да помогнем, дами и господа, кой с каквото може, кой колкото може. Да бъдем отново всички заедно, да се обединим, да помогнем. Тук сред нас, за най-малките, децата на Елхово, е и дядо Коледа. Всеки може да се снима, да получи лакомства, осигурени от Община Елхово. Заповядайте! Първи на сцената ще се представи коледарска група при Народно читалище развитие 1893, град Елхово, с ръководител Снежана Делчева. Поюбава от мясеца,
Пивделе, мумнеле, куваделе, ни дойдохме вивда да вземем. Пивделе, мумнеле, куваделе, вивда да вземем, у нас да дойде. Пивделе, мумнеле, куваделе, у нас да дойде, вука да стане. Пивделе, мумнеле, куваделе, на здраве ти, юбава вивда. Пивделе, мумнеле, куваделе. Река тече, река тече, река Тунджалия, река Тунджалия, дърво влече, дърво влече, дърво яворово, дърво яворово, на дървото, мома Ангелина, мома Ангелина, на гърди, вървам с салтани. Вървам със сълтани, тебе бе Бога славим, мома Ангелина, мома Ангелина. Отче наш, събрали бурмумци, коридари, тази вечер, божава вечер, дългите нощи, колещите пости, сте път пътували, де друг дърмове, липо и криват, спотрушили, сминули, китки сменили. Белди ми опръскали черно чукали, дори действи ми на този наш брат, стар стърник, на порти му с крака потропали, с ръце похлопали. Те го смятали за лош човек, за човек, да скочи да се кара се без тях, той би обожава пори човек. Скочи по кълцуни по мълцуни, опред на седу акти, умил се до некти. Бръкна в кунч бойче, извади злак на ктарче, отвори че шир порти, че ги поведя в равен двор, че качи на Божия велик чардак, че ги дари добра дара, вид при вид кравай. На крева сребро и злато, кръст до кап, на ком се е кръст доял, на ком се е мед, мед доял. Тос наш брат стар стъник твори обори облялка. Стоя Георг Синти пекла, стоята нас тиши кава, стоя Никола ти пели две. Той нас дари, Бог не ги дари. Синко ци и дъщерк, синко спони бех варчаха, дъщерк по земята арчаха. Тос кравай, 39 пъти, вят при вят, сяд при сяд, пред Бога пека на нам на река, рече ти дружина. Амин! Амин! Коледуването е стар български обичай и се е смятал за много важен момент в развитието на момците, защото има поверие, че момък, който не е ходил коледар, трудно може да се ожени. Традицията на коледуване спазваме и до днес. Следващата на сцената е коледарска група към професионална гимназия Стефан Караджа, град Елхово, с ръководител Койчо Койчев. Бог да не легко, а не легко.
Батя Богданіли, поладіли до капотя, танка трума. Богданіли, поладіли, чи достигна той наряка. Богданіли, поладіли, той наряка, Куручанська. Богданіли, поладіли. Діли на чешма та мавка мома, Богданіли, кова діли. Проговаря Богдан юнак, Богданіли, кова діли. Мої моми, мавка й моми, Богданіли, кова діли. Богданіли, ковадили, оковаря мавка мома, Богданіли, ковадили, та сіряка семінава, Богданіли, ковадили, та горе на гечіта, Богданіли, ковадили. Богдан юнат не прихає, Богданіли, ковадили, путна коня та пристряка, Богданіли, ковадили, і от іде на чешмата, Богданіли, ковадили, на чешмата, примомата, Богданіли, ковадили, на зарете товар юнат, Богданіли, ковадили. Рано рані мавка мома, ковадили, раной моми зрадні дворі, ковадили, рано рані дворі мети, ковадили, раной моми зрадні дворі, ковадили. Прозеленна, проговаря,
bendele, presele, da, coi cu viel, bendele, tova, forțe, prescurița, bendele, presele, da, poșapcița, bendele, altă, nena, prescurița, bendele, presele, da, porșița, bendele, coprinena, prescurița, bendele, presele, da, Я очень наш тарасова вище коку боку може веб кусаешь дружина амин амин коку пати подували каню дрему минували синка пати по русури дойде сме стигнали тоа е наш стар господин ние мислиме че го заварям стари ние човек не го заварям не ужалих трапеза как се деше деше пеше малко му попахме много му потробахме да здраво брат да стане босък на гонага че се бръкна дълбоки че гои че се кара злато че че това че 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 мсер порсите да на двери приведе баси се рани дори веб кусаешь дружина амин амин Че не дари добър вид пред кравай, на кравая си прозвато, си прозвато кръзокат. Кой дава си прозвато, си промо солял, кой дава злато, злато му солял. На този болярен до прах му солял, че разрава преш рок, че насяваш жълта пшеница, как ти насяваш, кай зумаш. Малко нива ред кръси, няма нива гъсти кръси. Колкото са звезди на небето, пясъка в морето, листата в гората, знае верке да има в град Елхо. Вие бог сега дружина, амин! Амин! Първата песен, която изпяват коледарите, е наречена на домакина. След това започват да пеят на всеки член от домакинството по-отделно. На стопанката, на орача, на овчаря и специално за момата. За всеки има песен, която е благопожелание за щастие и любов през настъпващата година. Така коледарите биват дарявани с специални коледарски краваи, които всяка мома приготвя за своя любим ерген коледар. Посрещнете коледарска група при Народно читалище Съгласие 1928. Изгрев, добре. Коледарска група при Народно читалище Възраждане 1930, село Изгрев, с ръководител Илияна Драгнева. Богданеле, коаделе, до речката една чешма, Богданеле.
ни коладили, да чешмата малка мома, Богдан или коладили, отговаря Богдан юнак, Богдан или коладили, ой да тебе малка моме, Богдан или коладили, газили се тази речка, Богдан или коладили, пиели се тази вода, Богдан или коладили, отговаря малка мома, Богдан или коладили, не се пие тази вода, Богдан или коладили, не се гази тази речка, Богдан или коладили, дай се взема малка мома, Богдан или коладили, че я фанал зарачица, Богдан или коладили, зарачица за тесница, Богдан или коладили, че я метнал на коня си, Богдан или коладили, на коня си за цепи си, Богдан или коладили, да здравейте, Богдан юнак, Богдан или коладили. Седна, ой, дойне ли коладили, алка мума, мумне ли коладили, градинчица, дойне ли коладили, от юрчица, мумне ли коладили, да си шие, дойне ли коладили, сипа фрака, мумне ли коладили, сипа фрака, дойне ли коладили, поденишки, мумне ли коладили, емси шие, дойне ли коладили, емси пее, мумне ли коладили, тея за чудойне ли коладили, Костар славей, мовне ли ковадили, отговаря дойне ли ковадили, Костар славей, мовне ли ковадили, айде да се дойне ли ковадили, да пяваме, мовне ли ковадили, ако ли ма дойне ли ковадили, ти напееш, мовне ли ковадили, ще ми отрежеш, дойне ли ковадили, двете крилца, мовне ли ковадили, ако ли та дойне ли ковадили, аз напея, мовне ли ковадили, ще ти отрежа, дойне ли ковадили, Руса коса, мумне ли коладили, Руса коса, дойне ли коладили, от косище, мумне ли коладили, бяли два дни, дойне ли коладили, бяли три дни, мумне ли коладили, да пяла го, дойне ли коладили, малка мума, мовне ли коладили, замолю се, дойне ли коладили, Костар славей, мовне ли коладили, не ми режи, дойне ли коладили, верте крюца, мовне ли коладили, ще ти мътя, дойне ли коладили, Остри пилци, мовне ли коладили, да ти фея, дойне ли коладили, сутрин рано, мовне ли коладили, сутрин рано, дойне ли коладили, наставане, мовне ли коладили,
datele, dați bea doi nele coadele, vecer că snomom nele coadele, vecer că snodoi nele coadele, naleagă nemom nele coadele, na zdravete doi nele coadele, au ca mama coadele. Що сме пъти пътували, думи домовали, пърци колеги изморили, смелки ти потрошили. До те се в този нас стар не господе. Ние го мислехме за лош човек, той е бил добър човек. Като видя скочи, подскочи, после ръка, гол на глава. Ще се бръкна в клюнджи бой, че извади за някакви дари, че отвори, че мишир порт, че двери прие в неговата света гост на стая. Да го стигне с мряна рима, препечена, че да пои сами на вилен, че дари с добра дара, добра дара, вид привет кравай. На кравай се бро злато, се бро злато. Кръст до като, слава ти е мой дружно, амин! Амин! Колкото се стигна небето, колкото песах бето, колкото ли става брата, толкова слава брикет на град Елхово. Слава ти е мой дружно, амин! Амин! Уважаеми гости, дами и господа, свидетели сме на уникална българска традиция – коледуване. Облечени празнично, със специално украсени калпаци, които са накичени с прашлян, джемшир, привързани с червен конец, украсени с пуканки и наметнати си мурлуци и стояги в ръце, се събират коледарите в къщата на своя станиник и тръгват да обикалят махалата. Посрещнете следващата група, която участва в нашия празник – коледарска група при Народно читалище Съгласие 1928, село Бранитово, с ръководител Кристина Желязкова. Отворяте, отключате, станя, станя, ниня, станя, господиня, че вита добри гости, станя, станя, ниня, станя, господиня, добри гости, коледари, станя, станя, ниня, станя, господиня, че ви нося добра вест, станя, станя, ниня, станя, господиня, от овцете, от козите, станя, станя, ниня, станя, господиня, от козите, от конете, станя, станя, ниня, станя, господиня, овцете са и загнели, станя, станя, ниня, станя, господиня, се агънца в кушати, станя, станя, ниня, станя, господиня, козите са изкози. Станя, станя, ниня, станя, господиня, се яреца белоглави, станя, станя, ниня, станя, господиня, конете са изкончили, станя, станя, ниня, станя, господиня, се кончета чакалести, станя, станя, ниня, станя, господиня, стани, моме, стани, жано, стани, отвори ни, стани, посрещни ни. Прочува сай хубава, вита, викторе, момне, леко, вице преспала кадрията, лъка Викторе, момни лекува. Вице дея за чули триумчаря, Викторе, момни лекува. Вице триумчаря, три другаря, Викторе, момни лекува. Вице наметали си вики мета, Викторе, момни лекува. Вице нарамили криви геги, Викторе, момни лекува. Вице помамили си ми стада, Викторе, момне, лекува. Вице че ще минат край вивдини, Викторе, момне, лекува. Вице край вивдини е
равних дворів і в долемо мене кубавіце, да ной зляні хубава, вівда, вів долемо мене кубавіце, не ізляна хубава, вівда, вів долемо мене кубавіце, да ізляна вівдігна буля, вів долемо мене кубавіце, чеса ізясно провікала, вів долемо мене кубавіце, ізляс, ізляс, каліно, вівдо, вів долемо мене кубавіце, та погляні доу на горе, вів долемо мене кубавіце, кубавіце, доло на горе, край наші дворі, вів долемо мєле кубавіце, като зляна хубава, вівта, вів долемо мєле кубавіце, ліце той забіляєше, вів долемо мєле кубавіце, като пряспа башна вята, вів долемо мєле кубавіце, башна вята, ти ж присята, вів долемо мєле кубавіце, вежите са танча ека, вив долемо мнеле кубавіце, като гайда на нов дюкян, вив долемо мнеле кубавіце, очите са чарня ека, вив долемо мнеле кубавіце, като угар на три рава, вив долемо мнеле кубавіце, коса тай са люля еше, вив долемо мнеле кубавіце, кубавіце, като евка на фанина, вим долемо мнеле кубавіце, на здраве ти кубава, вим до, вим долемо мнеле кубавіце. Заспал ми е мала танчо, подбяло по червете, да филте го света танчува майка, подбяло по червете, да филче отиде танчу да буди, подбяло по червете, да фил стани танчу, стани сине, подбяло по червете, да фил танчу се отца не забуда, подбяло по червете, да филте го света танчува майка, да подбяло по чърбете, да филче отиде, да чу да буди, подбяло по чърбете, да фил стани, да чу стани, сине, подбяло по чърбете, да фил танчу се отца не събужда, подбяло по чърбете, да фил дего сгледа, да чу голиве, подбяло по чърбете, да филче отиде, да чу да буди, подбяло по чърбете, да фил стани, данчо, стани, либе, подбял по червете, да фил данчо се отзаня събужда, подбял по червете, да фил на здраве ти малък данчо, подбял по червете, да фил. Замачи са коладе, коладеле, Божа майка коладе, коладеле, отик наш ден коладе, коладеле, до коледа коладе, коладеле, да си роди коладе, коладеле, млада Бога коладе, коладеле, млада Бога коладе, коладеле, Исус Христос коладе, коладеле, на чело му коладе, коладеле, ясен месец коладе, коладеле, на глава му коладе, коладеле, ситни звезди коладе, коладеле, тебе плем коладе, коладеле, Бога славим коладе, коладеле. Слава Богу, тебе, дружина, амин! Амин! Слава Господи, тот Вали Хан, другим другим Вали, черкесска пати, потушили смену в турнире. Теперь где он Вали? Живот ему Хали, где он тоже знает браться, никуда мы никак. Не имеет смысла, что заварим среди дня, а не позарах на среди дня, но позарах на бужавли, как он без затоя. Дещи и пишет, сладного очка, треба на манечка. Кого на порт утропа, то есть хочешь, боса крах, он сын киндер. Добра народ, добра народ, вид прыгает, кровай на кровай, если производ, крызука. Что ему все видя мальчу? Школьная аутсеть, долгий практик, заправа аутсандр, ведро спрятку, не пусть нам ведро свинуть. Кого на порт избрать? Тихо Бога да помолит, Бог, если я сейчас не бед, Бог зря, даст, скажет, Бог зря, перекет. Амин, дружи! Амин!
Днес все още има много райони в България, в които коледарските обичаи са на голяма почет. Ритуалите имат разновидности в различните райони на страната, но всички те имат една цел – празнуване на идващото слънце и спасяването на нощта. Радостно приветствие – раждането на Бога и песни и благопожелания за здраве, късмет и добра реколта. Следва изпълнението на коледарска група при Народно читалище Христо Ботев 1928, село Лесово, с ръководител Атанаска Христова. Отворяте, отключате, Станя, Станя, Ниня, Станя, Господиня, че били да добри гости, Станя, Станя, Ниня, Станя, Господиня, добри гости, коледари, Станя, Станя, Ниня, Станя, Господиня, че виноси добри вести, Станя, Станя, Ниня, Станя, Господиня, овцете са изогнили, Станя, Станя, Ниня, Станя, Господиня, козите са изкозили, Станя, Станя, Ниня, Станя, Господиня. Провика се малко и момче коваделе, през горица, през зелена коваделе, ой, юнак, над юнаци, коваделе, през горица, през зелена коваделе, да излезе, да се борим, коваделе, през горица, през зелена коваделе, ево зачу малко измече, коваделе, през горица, през зелена коваделе, да излезе, да се борят коваделе, през горица, през зелена коваделе. Борили се, трошили се коваделе, за дня, три дня и до пламя коваделе. Я доза се малко и мокче коваделе, през горица, през зелена коваделе. Малко измече коваделе, Евя твоя на високо коваделе, че го забить Евят пети коваделе, Евят пети на дълбоко коваделе, на здраве ти малко и момче коваделе, и на тебе малко измече коваделе. Похваля се дойде легко ваделе, малка мома добро легко ваделе, че си има дойде легко ваделе, тебя трези добро легко ваделе, а не се да дойде легко ваделе, сърмай злато добро легко ваделе, не я зачу дойде легко ваделе, на кочо вам добро легко ваделе, а сте вам дойде легко ваделе, тебя ставда добро легко ваделе, а те се та дойде легко ваделе, а при огни добро легко ваделе, а ще стана дойде легко ваделе, сечен погрес добро легко ваделе. Да сам дойде легко ваделе, тебя трези добро легко ваделе, отговаря дойде легко ваделе, малка мома добро легко ваделе, а ще стана дойде легко ваделе, ситен метил добро легко ваделе, ще изтробя дойде легко ваделе, тебя сада добро легко ваделе. Ой, стара слава, ще Господи, слава тебе, Бог мой, дружина! Амин! Да се
собрали двор молодцы солидарности, грамот подарили, бортоколем потушили. Спинки тут ворсали, подкопать, включили, не река, что намерен, где мощта, старин, блины, для не река, что намерен, это в край Божий Виктор-Бейс, а не намерен, это в край Божий Виктор-Бейс, что сидишь и пьешь, мог кухню, мог кухню, не река, что здесь соревнение, кто не задал соревнение, кто не задал наибосный кагал, кто не был, а тем привет, зелень, не убирает, вот, не задал мишек, кто тут все купил, не задал сами, там удар подарил, побрат, точку, побрат, точку, не подарил, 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 Мошка рожь бы лежит, шантят на таракадах, будь один чин в тому, и мы шимать чубашки прости. Майка у меня звонит в сара, правда, чем люди кунули. Пошла у меня звонит в сара, правда, чем люди кунули, поручим, поручим. Да не всем кнали, постаровчали на снайдер, лишь вечерем печи. Да помашь вас тебе в окушате, козы в ушате. Да весь видите стреки, да чешки не будем пройти, рамку сумку, да весь видите стреки, да весь бабу кача. Да пустишь прясу сильно, куда ты меня отходишь, все друзья, тихо, сушаешь, мечтаешь. Да, не случай, раз, спрашиваю, с вами майка себя ставить. Ой, снара, слава всем, Господи, слава тебе, вини, бол, мой дружина, амин! Нека сега да посрещнем коледарска група при основно училище Свети Свети Кирил и Методий, град Елхово, с ръководител Стоян Стоянов. Стани, Господине, добри гости, коледари, стани, стани, ние. Стани, Господине, четвърто свечата с нощи, стани, стани, ние. Стани, Господине, четвърти дълги тъмни нощи, стани, стани, ние. Стани, Господине, че ти носим добър хабер, стани, стани, ние. Стани, Господине, козите се окосиха, стани, стани, ние. Стани, Господине, овцете се оягниха, стани, стани, ние. Стани, Господине, колко пясък в морето, стани, стани, ние. Стани, Господине, колко здраве в тази къща, стани, стани, ние. Стани, Господине, Вигна се малко момче, поладе, поладе, от горица, от зелета, поладе, поладе. Кое юнак на тюнаци, поладе, поладе, да излезе да се борим, поладе, поладе. Него зачутан козниче, поладе, поладе. От горица, от зелена, поладе, поладе. Полили се, трошили се, поладе, поладе. Два дни, три дни, три недели, поладе, поладе. Яло за се малко момче, поладе, поладе. Че си хвана тънко зниче, поладе, поладе. Че го вдигна девет боя, поладе, поладе. И го заби девет педи, поладе, поладе. Девет педи у земята, поладе, поладе. На здраве ти, малко момче, поладе, поладе. На здраве! Почува са любава вида, и горе повели коладеле, че тя била много баба, и горе повели коладеле, по-убава от слънцето, и горе повели коладеле, по-убава от месеца, и горе повели коладеле, и ной дохме вида да вземем, и горе повели коладеле, и да вземем със аза дойде, и горе момеле коладеле, на здраве ти убава видо, и горе момеле коладеле, на здраве! Ови момче кодари, къде пътя пътувахме, кални други претъпкахме, с мина кипки скрихме, дрян кривати спълнахме, те дойдохме в среда нощ, и се спрахме в рамдора на тос наша стар стария.
Два штрафахме, три шкахме, той ни отвори чешир порт, на трапеза ни покани, пяхме на веса от стари гледарски песни. Те той се много насили, тем дари добра даря, добра даря, прив крама и колко сърце са него, толкова здравето скаща. Амин, дружина! Амин! Народното творчество е отразен духът на народа, неговата нравствена чистота. Всяко създадено от народа творение е откровение, радост или тъга. То се е предавало сред поколенията като завет. Коледарска група при Народно читалище Съгласие село Кирилово с ръководител Стоянка Атанасова. Conda, se dai, conda, iasni,
Данюле, Данчуле, Данбой Болдо. Ну и за здраве мало Данчу. Данюле, Данчуле, Данбой Болдо. Следващите участници в 11-то издание на Общински коледарски празник са коледарска група при Народно читалище Кирил и Методий 1962, село Мелница, с ръководител Магда Димитрова. Mome, metta wago malo no go,
dole mumile magai mumi. Mao nogo sto raskacha, i dole mumile magai mumi. Ja instana voi borata, i dole mumile magai mumi. Nastra vite vida bomba, i dole mumile magai mumi. Sa do de kikuwa de kuwa dele, sa mo de kikuwa de kuwa dele, kaja musa kuwa de kuwa dele, ofchari te kuwa de kuwa dele, dali senele kuwa de kuwa dele, pokwa denti kuwa de kuwa dele, dili senele kuwa de kuwa dele. Stregi da viat, kuvade, kuvadele, sreštom stoji, kuvade, kuvadele, malko ovčarče, kuvade, kuvadele, sreštom stoji, kuvade, kuvadele, odgovarjam, kuvade, kuvadele, ne sve ne ide, kuvade, kuvadele, pokvadenci, kuvade, kuvadele, nič se ne ide, kuvade, kuvadele, stregi da vijat, kuvade, kuvadele, čupinaka, kuvade, kuvadele, kjerba Turci, kuvade, kuvadele, čupinaka, kuvade, kuvadele, savraka ki, kuvade, kuvadele, savraka ki, kuvade, kuvadele, iskvaka ki, kuvade, kuvadele, nastravite kuvade kuvadele, malko ovčarče kuvade kuvadele. Христо Ботев, 1935-та, село Пчела, с ръководител Георги Хаджиев. Tate, meu tate, siga aí, canal, papai.
ni moga dašte ni mogonu idi olu ljubesi olele ljube mi olube zemlja je nana vapadiška ni moga dašte ni mogonu idi olu vakusi olele vako mi opako zemlja je nana vapadiška če izbraknu če izbađu pristari mi te snage tak. Ой, ви момчи, коледар, скорее пътя платох, михални думи, претъкахме свилни китки, скръхме. Крайн крила склонихме, додойдехме сред тощ, сред тощ, помощ. На трапеза на покани, той много се развесели, да ни дари добра дара, добра дара. Рит, пред, трябва, душа, ви дари! Хилендарски 1936, село Малък манастир, с ръководител Атанаска Стефанова. Добре, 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 добре
Благодарим на всички участници в 11-то издание на Общинския коледарски празник. Сега дойде ред и за хубавата част – награждаването. Наградите ще връчи господин Петър Гендов, кмет на община Елхово. Награждава се коледарска група при Народно читалище развитие 1893, град Елхово. Народно читалище Възраждане 1930 година, село Изгрев. Коледарска група при Народно читалище Съгласие 1928 година, село Гранитово. Народно читалище Христо Ботев 1928 година, село Лесово. Коледарска група при основно училище Свети Свети Кирил и Методий, град Елхово. Караджа, град Елхово. Коледарска група при Народно читалище Съгласие 1930 година, село Кирилово. Коледарска група при Народно читалище Кирил и Методий 1962 година, село Мелница. Коледарска група при Народно читалище Христо Ботев 1935 година, село Пчела. Коледарска група при Народно читалище Паисий Хилендарски 1936 година, село Малък Манастир.
Благодарим на всички участници, а сега заповядайте на едно хубаво коледарско хоро. Yeah!
уважаеми съграждани! Организаторите на днешния празник пожелават на всички вас весела Коледа и щастлива нова 2024 година! Нека тя бъде много здрава, успешна, мирна и по-добра за всички нас! Желаем ви весели празници! И не забравяйте, че благотворителният Коледен базар заедно за Милко продължава и утре! Довиждане и до нови срещи!